Hola, señor, ¿cómo está? Викам, hola, señor, ¿cómo está? Сам авто ли си пахте? Това върви като танкер. Дърпа по-нагоре нищата. Имаше съвсем малко в резервуара, обаче... Нищо бе, нали, там накрая ти спре. Или на гребла се прибра. На гребла. Айде. Аз ще ви трябвам ли? Не, нали? Чудихме да те оставим И двамата? Ако те оставим на този остров, Аз човек като малумен е така, ще снимам и си говоря. В смисъл, говори си с телефона. ние мислехме да те оставим. Не е лош човек, той без това в София мизерия ме чака. Тук поне те ферич. Ще почнеш да